أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد اللهم اجعل لي لسانا صدق في الآخرين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. Скъпи брата и сестри, ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатух. Най-напред моля Аллах Азза ва Джалле да приеме намаза, който откланехме. Моля го също така да отреди това време, което ще прекараме заедно за ибадет, иншаллах. И на съдния, на Кайметския ден да свидетелства това време в наша полза, иншаллах. Аллах Теаля да отреди благодат и берекет в това, което правите, в тези насихати, вазове, лекции, които организирате. Аллах Теаля да даде да има берекет в това нещо, иншаллах. И както Аллах Субханаху ва Теаля днес ни е събрал тук, да ни събере така и в дженнета Фирдаус с Мухаммед салаллаху алейхи ва саллям, с нашите близки, с нашите роднини и любими хора, иншаллах. Тази вечер с позволението на Аллах Теаля ще си припомним някои неща, свързани с наградата и ползите и важността да правиме ибадет на Аллах Азза ва Джалле през младежките години. В тази насока има един всеизвестен хадис на Мухаммед салаллаху алейхи ва саллям, в който той споменава 7 групи хора, които ще бъдат под сянката на трона на Аллах Азза ва Джалле в деня, когато не ще има друга сянка, освен неговата. И в този хадис се изброяват 7 групи хора. Като първата група това е имамун адил или справедлив водач. Втората група шаббун наша фи ибадетиллах. Младеж, израснал в служене на Аллах. Другата група е човек, който мъж, чието сърце е свързано с джемиите. Другата група е 2 човека, които се събрали и разделили заради Аллах Азза ва Джалле. Нищо друго не ги свързва, освен имана и вярата в Аллах Азза ва Джалле. Другата група е мъж, който красива жена с положение в обществото го е поканила да правят зина, той е казал инни ахафу Аллах, страхувам се от Аллах. Другата група е човек, който е дал садака, така я е скрил, че лявата му ръка не знае какво дава дясната. И последната група, спомената в този хадис, е човек, който в уединение, когато е бил сам, е споменал Аллах Азза ва Джалле и очите му са се насълзили. Това са 7 групи, които са изброени в този хадис. Ще се спреме на втората, а именно младеж, израснал в служене на Аллах. Младеж, израснал в ибадет към Аллах Азза ва Джалле. Но преди да преминем конкретно към тази тематика, в този хадис се споменават 7 групи хора.
Тук възниква един въпрос. Само тези 7 групи хора ли ще бъдат под сянката на трона на Аллах Азза ва Джалле на съдния на Кайметския ден? Краткият отговор е не, защото в други места, в други хадиси се споменава и за други групи хора. И една от тези други групи хора, това е справедлив и честен търговец. Той също ще бъде под сянката на Аллах Азза ва Джалле. Разбира се, днешно време да си справедлив и честен търговец се изисква много усилия. Но има и други групи, които се споменават, че ще бъдат под сянката на Аллах Азза ва Джалле. Но специално в този хадис са изброени тези 7 групи хора. Сега съдния ден, Кайметския ден, ние не сме го видели. Можем само да си представим това, което ни е описано в Коран Керим и в сунната на Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям. Но това е един ден, в който ние ще застанем пред Аллах Азза ва Джалле и ще даваме сметка за нашите дела. Там ще бъде извадена нашата книга с делата, в която е записано всяко едно малко и голямо наше дело. Иншаллах в този ден добрите дела да са били повече и да са записани повече добри дела, отколкото другите лоши дела. Този ден заставаме пред най-справедливия съдия, където никой няма да бъде ощетен с нищо. И добрина с синапено зърно да си направил, ще бъде записано. И грях, лошо деяние с същата тежест да си направил, ако не си се разкаял, ако не си поискал халал, и то ще бъде записано. В този ден, когато слънцето буквално ще бъде над нашите глави и една част от хората ще бъдат в пот до глезените, други до коленете, други до кръста, други до гърдите, някои до шията, някои ще се давят в собствената си пот, в собствения си сос. Та в този ден ще има групи, които ще бъдат на сянка под трона на Аллах Азза ва Джалле. Иншаллах ние да сме от някои от тези групи, ако не от всичките. Иншаллах да сме някои от тези групи. И една от тези групи е младеж. Човек, младеж, израснал в ибадет на Аллах Азза ва Джалле. Първо, кои години обхващат тази група? От кога до кога? От пълнолетен. Когато човек стане пълнолетен, но от ислямска гледна точка. Не като направиш 18, ами когато станеш мукеллев, когато ти стане намаза фарс, когато руче ти стане фарс, когато станеш пълнолетен, полово зрял. От тогава, 12 години ли ще, 13 ли ще, от тогава. От тогава ти влизаш и започваш да си в тази група. Защото вече си отговорен за твоите действия и постъпки. Ако преди това не си бил отговорен, в момента в който ставаш мукеллев или пълнолетен полово зрял, ставаш вече отговорен пред Аллах Азза ва Джалле за твоите действия и постъпки. От тогава, 12 ли ще, 13 годишен ли ще, до някой казва 32-3, но по меродавното мнение бих казал, че е до 40 годишна възраст. Значи говориме за един дълъг период. Вижте, къде е 12 години, когато си бил 12 години, къде е 40. Това е, що годе, или можем да кажем, че това е периода, в който ти се развиваш и оформяш като човек и личност, и след това ти е твоя най-активен период. Говориме за един дълъг период. Не само докато си от 12 до 20 години и край. Не. От 12, 13 до 40 годишна възраст. Младежки години, като кажем, това са. До 40, ако сте младежи всичките. Аз тук младежи, като гледам, всички сме младежи. Няма.
Защо се определя такава висока награда специално за този период от човешкия живот? Защо е избран конкретно този човешки период от живота? Защо не е някакъв друг период, след 80, примерно? Или защо не е някакъв по-различен, друг? Защо младежките години? Защо се конкретизира, че специално в младежките години е такава голяма наградата за тези, които правят ибадет на Аллах? Вижте, това не е нещо обикновено малко. Само до вечера, като се приберете, преди да легнете, така осамотете се, вие сам със себе си. Дали ще затворите очите или няма да ги затваряте, вие си преценете, обаче, представете си кайметския ден. Настъпи. Той ще настъпи. Алхамдулилlah, ние сме мюсюлмани, знаем, обещано е, казано, ще настъпи. Със всеки ден ние се доближаваме до него. Колко от признаците вече са излезнали на бял свят и хората са ги видели. Та, представете си, кайметския ден. Тук на дюнята ни е лесно, широко. Човек и да поизлъже, я го фанат, тя не го фанат, и да прегреши спрямо закона, знае, че с 50-100 лева, ако не е с повече, ще се обтърве. Но си представете съдния кайметския ден. Няма скрито, няма покрито. Ще излезне твоята книга с делата. И в този ден ти си пред Аллах Аззе ва Джелле. Аллах Аззе ва Джелле ти е дал всичко. И живота, и семейството, и децата, и покрив, всичко. И заставаш пред него, ти с твоите дела. Та в този ден една група хора, и специално тези, които са правили ибадет на Аллах Аззе ва Джелле в младежките си години, ще бъдат на почет, ще бъдат на специално място, ще бъдат на сянка. Там, докато чакат да дойде техния ред за хисаб, за сметката, ще бъдат на сянка. Това е първия признак, че техния край е към дженнета, иншалла. Тежко на другите, които ще бъдат в пот и ще се дават в собствената си пот. Защо обаче точно тези младежки години? Защото, вижте, това е един дълъг период, първо. И второ, в началото, когато си 12, 13, 15, 18, 20 годишен, свободно време много. Първо това, свободно време много. Второ, от тебе не зависи нито да изхранваш семейство, нито да работиш, да носиш пари вкъщи, да плащаш тока, водата и храната, нищо. Ти си на издръжката на твоите родители. Те се грижат за теб. Нито работиш, 15 от тебе, а най-много да учиш. Най-много. Нещо време и това много често не се случва. Но свободното време, машала, първо, и второ, нямаш почти никакви ангажименти и отговорности нито към семейния бюджет, нито към плащане и така нататък. Бабата и аната и това е. И тогава тия години са много важни. Защо? Защото времето или ще го прекараш и ще го оползотвориш в правилна посока, или просто ще се изниже това време и тази част от твоя живот ще си премина. Това от една страна. От друга страна, когато минеш вече 25 и нагоре и отиваш към 40, тогава пък идва другото нещо. Хем вече си направил или кариера, или гониш работа, тогава пък идват много отговорности. Трябва да работиш, да изкарваш, да прехранваш семейството и така нататък. Тогава пък времето е малко, ангажиментите са много. И в един и в другия случай, ако човек не знае неговата цел от сътворяването, е трудно да се ориентира и да разпредели правилно това свое време и да намери време за Създателя, за най-основната цел, за която е изпратен на дюнята. Затова от една страна ние виждаме, че в
първоначалния етап от тези младежки години има свободно време, без ангажименти. Другия етап има много ангажименти, няма време. И затова това е първото така причина и бъдета през това време да бъде на почит и да има специално място и тежест при Аллах Азза ва Джале. И бъдета и това да служиш на Аллах по всяко едно време или във всяка една част от твоя живот е с тежест и специално място. Но в тези години има още по-специално място. Има добавена стойност. Има добавена стойност. Тежи повече. По-голяма награда. Има бонуси към този ибадет. Другото, което е, когато човек е в тази възраст, тялото е здраво. Смъртта е далече. Или поне така си мислим. Нали? Мислиме си, че смъртта е за вече когато човек се прегърби, когато стигне 70 плюс 80 и нагоре и тогава. Тялото е здраво. Харамите, машаллах, за съжаление са отворени и всички възможни врати към харамите и към джехеннема са отворени. Човек може лесно да направи харами. Тялото е здраво, тялото, външният вид е красив, хубав си, гиздав си, прекрасен си. И в същото време си мислиш, че смъртта е още много далече. Тоест, само залъгваме се. Има време. Има време. Има време, ама няма време. Няма време. Имаме ли гаранция, че ние ще дочакаме старини? Имаме ли гаранция, че ние ще дочакаме да взимаме пенсия и тогава да влезнем в джамията? Имаме ли гаранция, че ние ще дочакаме времето, когато ще се прегърбиме и тогава да почнем да кланеме намаз? Някой има ли гаранция? Нима някой от нас е сключил договор с мелейкето на смъртта, докато не остарее и докато не дойде в джамията, преди това да не му взима душата. Ние сме свидетели колко млади хора си отидоха. Особено последно време. Колко млади хора си отиват, докато още живота е пред тях, докато и те си мислят и имат и мечти, и желания, и какво ли още не. Но за съжаление шейтана ни разкрасява живота и си мислиме, че смъртта е някъде много далече. Тя за едно човек, за другия човек, за възрастните. Слагаме тях на списък. А забравяме нас самите. Това е втората или още една причина ибадета през този период да бъде ценен. Да бъде по-ценен. Да бъде с по-голяма стойност. Защото си мислиме, че смъртта е далече. Когато смъртта си мислим, че е близо до нас, малко се оплашваме, малко започваме да влизаме в час. Ма като си мислиме, че смъртта е далече, има време, ще направим тълбе. Не е ли така? Има време, ама няма време. Още една причина ибадета през тези години да бъде по-превъзходен. Нали? В този период от живота на човека предизвикателствата са много повече и харамите са много повече, отколкото преди това, докато още си бил 6, 7, 8, 10 годишен и като миниш вече 50-60 нагоре, пак по същата работа. Отслабват. Но предизвикателствата в този човешки период са много повече. В този период човек е ангажиран обикновено с кариера, с работа, с това да работи и да трупа за дюнята. И много често забравя ахирет. Ето ви още една причина ибадета в тези години да бъде на почит. Да има специално място и тежест при Аллах Азза ва Джале. Сега, представете си и другата картина. Един човек, който започне да прави ибадет на Аллах Азза ва Джале, още откакто стане мукеллеф, откакто му стане задължение. От 12-13 годишна възраст. Този човек, той започва да гради своя живот според исляма. Той започва да гради своя живот според исляма.
И колкото по-рано един човек се върне и се осъзнае и тръгне по пътя на исляма, той толкова по-рано печели и започва да гради, има повече шанс да гради останалата си част от живота според исляма. Този човек ще планира обучението си и професията си според исляма. Ще търси такова обучение и такава професия, която ще му пасва на неговите разбирания, на неговия иман. След това ще търси кариера, която ще му пасва на неговите разбирания и на неговия иман. Ако си тръгнал и ако си разбрал исляма от младите години. Нали? Ти в момента, в който започнеш да градиш своя живот на млади години според исляма, ти целият живот го гради според книгата на Аллах Азза ва Джелля и според сунната на Мухамед салалаху алейхи васелям. Избираш такова училище, образование, професия, след това градиш такава кариера, правиш, след това или преди това избираш такъв партньор в живота. Ако си младеж, когато говорим за ибадет по време в младежките години, тук имаме в предвид и младежите и девойките. Значи ти, ако в тези младежки години си осъзнат и знаеш твоята мисия на дунята, избираш партньор, който ще ти помага да изпълните тая мисия по най-добрия начин. Като се жениш и ако си осъзнат и ако в това време ти правиш вече ибадет на Аллах, ако си младеж, момче, избираш съпруга според разбиранията на исляма. Търсише по лекции, по джеми и по нататък. Не в някой, за съжаление, дискотека и така нататък. И по същия начин обратната. Ако тази девойка от малка прави ибадет на Аллах и тя избира и започва да гради своя живот според исляма и търси своя партньор, с който ще гради дом и семейство според разбиранията на исляма и според имана. Ето ви още една полза. Човек да почне да прави ибадет докато е млад. Също така, след това, като Аллах го дари или ги дари с праведен съпруг или съпруга и ги дари след това с праведни деца поколение, те възпитават тия деца според исляма. Те възпитават тия деца според исляма от малки и ги учат. Ето ви още една полза. Вие самите да почнете да практикувате исляма на млади години. Това ще помогне след това и на вашите деца още на по-малка възраст да тръгнат по правилния път по исляма и да го практикуват. Също така, целият остатъчен живот, който прекарваш и живееш, ще го прекарваш според правилата и законите на исляма. Това не означава, че ако човек се върне към религията след 50, след 60, е нещо лошо. Не. Това означава, че той се е забавил. Просто е пропуснал една голяма част от своя живот. Но щом още човек диша и е жив и на 50, и на 60, и на 70, и на 100 да се обърне и върне към исляма, щом още е жив, не е късно за него. Въпросът е, че е пропуснал предишните неща, които е трябвало да гради през живота си. И ще ви дам една случка, действителен случай. Един брат, лично, познанство. Човекът, Аллах му даде на мюсюлманин, ама далече от исляма, ни намаз, ни оруч, и Аллах му дава напътствие и влиза в джамията вече когато е на 52-3 годишна възраст. 52-3 годишна възраст. И от тогава до сега са минали около 8-9 години. Човека, машала, сабах намаз за този период не е изпуснал от джамията. Клан, каквото може, всичко прави и се опитва да навакса за предишните години. Обаче, какво става? Щеше да женеше една от щерките. Сега ние познаваме него, ние не познаваме семейството. Жени една от щерките и кани на сватба.
Ние, познавайки него, си мислиме, че машалах, яни цялото семейство е така. Обаче, отивайки там, се сблъскваме с една съвсем различна картина. Дъщеря му гола разголена, музика, алкохол или какво ли не щеше. Разбира се, ние от едната врата влезнахме, от другата излезнахме, защото ние нямаме място там. И после седнахме и говориме с него, вика, вижте. Вижте, казва. Нали, вика, сте чували хадиса за 7-те групи? Вие, вика, го казвате на джамата и на хората. Аз, вика, сега по мене си разбирам защо има такава голяма награда за тези, които правят ибадет в младежките години. Викам, защо? Как казва защо? На мене, казва Аллах, ми даде хидеят на пътствие, влезнах в исляма 52-3 годишен. Ама семейството ми още, казва, не са. Представете си, сега казва друго. Ако аз бях тръгнал по правия път на 12, 13, 15 годишна възраст, ако тогава бях приел исляма и бях тръгнал по този път, щях да се оженя за съпруга, която щеше да е покрита, нямаше да е разгорена. Щях да възпитам децата според исляма. Щях да направя живот според исляма. И сега вика, аз съм елхамдуля, намаз. 8 години, сабах намаз, първия са в джамията. Ма не мога да върна времето и да променя това, което съм дал на децата, да ги превъзпитам. Не мога. Колкото и да обяснявам, не мога. Те вече са прифанали един друг кълъп. Те имат вече един друг стандарт на живот. Само мога да правя дуа, Аллах да ги напъти и да им казвам, докато ме слушат, не ставам банал. Виждате ли разликата? Когато един човек започне на млади години да прави ибадет на Аллах и се осъзнае, той след това гради целия си живот според исляма. Такава жена или такъв съпруг, такива деца възпитава, целият живот такава работа търси. Това е. Неговият живот се превръща в ислям. Исляма не е тук само в джамията. Кланяме се и това. Исляма е и на пазара. Исляма е и на работното място, на полето. Исляма е 24 часа 7. Това е ислям. Исляма не е само лекции във Фейсбук, машала, днешно време, фул лекции навсякъде. Хайде да го сведеме на практика, да го живееме този ислям. Нашите деди нима са знали толкова аети и хадиси, колкото сега има възможност ние да научиме. Разбира се, че не. Обаче, всяка една стъпка, всяка една крачка, всяка една дума тяхна е била аети и хадиси. Те са живели ислям. А ние днешно време, за съжаление, повече го говорим, отколкото да го живеем. Затова, ето ви още един пример за защо Аллах Таля дава такава награда на тези, които през младежките си години правят ибадет на Аллах Азза ва Джале. Защото те започват от първите стъпки в своя живот да градят на здрава основа, да градят и след това става здрава постройка, здрав дом, здраво семейство. Вие ако почнете да градите върху харам или върху плаващи пясъци, после какво ще стане с тая постройка? Същата работа. В един друг хадис казва Мухамед салалаху алейхи васелем: възползвайте се от 5 неща преди да са настъпили други 5. И едно от тези неща е: възползвайте се от младежта, от младежките години, преди да е настъпила старостта. Възползвайте се от младежките години, преди да е настъпила старостта. Ибадета, дори сам по себе си, през младежките години е различен от когато човек стане на 90. Когато отиваш да правиш намаз, отиваш на ръку, правиш там ръку. Ама ако си на 90, кланеш на стол или на легло. Когато взимаш абдес по същия начин. Абдеса го държиш, пазиш. След 90, колко пазиш, Аллах знае.
Ибадета в тези младежки години има съвсем различно качество. Има съвсем различно качество. Това не означава, че ако Аллах ни даде живот и стигнем на 90 да не правиме. Не, напротив. Тук говорим за качество. Дори от тази гледна точка да го погледнем. Възползвайте се от младежките години, от младежта, преди да е настъпила старостта. Преди да е настъпила старостта. На старостта Аллах може да даде изпитание, човек сам да не може да ходи до джамията. Тогава ще ангажираш с тебе някой придружител, който да те кара, да те връща, да те кара, да те връща. Ма сега на младежки години тичаме, алхамдулиля. Ама трябва да тичаме към джамията. Тичаме ли към джамията? Иншаллах да сме от тези, които тичат към джамията. Затова на младежките години има специално внимание. И в тази насока има и друг хадис, че много от хората не оценяват или са заблудени относно два ниемета. Единият ниемет е здравето и другият е свободното време. За това свободно време, което ние говорихме в началото на тези младежки години. Сякаш днешно време не оценяваме достатъчно нито здравето, нито когато имаме час-два свободно време. Здравето го оценяваме когато стигнем до доктора, тогава разбираме какво е било цената на това здраве, а свободното време вече го оценяваме, когато Аллах ни даде такава ангажираност, че няма да имаме време да се обърнем ни наляво, ни надясно. В друг хадис също Мухамед ﷺ набляга на един път на живота и един път на младежките години. В този другия хадис се казва, че краката на човек на съдния, на кайметския ден няма да се отместят. Ще стои там, докато не му бъде потърсена сметка за 5 неща. Или за няколко неща. И едно от тези неща е за живота му като цяло, в какво го е прекарал. Един път за живота като цяло ще дава сметка и втори път ще даваме сметка за младежките години, как сме ги прекарали. Значи един път даваме един общ изпит за целия живот или отделно даваме за младежките години, как сме ги живели, в какво сме ги прекарали. Тук също ни напомня за важността на ибадета в тези младежки години. Затова, скъпи братя и сестри, да заедно с дюньовското и гонейки дюнята, тичайки по земното, да отделяме и нужното време и внимание и на ахирета в тези години, в които се намирам. Да не разчитаме да правиме ибадет на Аллах Азза ва Джалле, когато настъпи старост и така нататък. В тази насока има редица примери за младежи и девойки, които са били за пример. И ние трябва тях да ги вземем за пример в нашия живот. Вижте, за съжаление, мюсюлманите ние днеска сме се превърнали от откриватели, изобретатели. В какво са сме превърнали? В консуматори. Консуматори. Бяхме, или мюсюлманите са били номер 1 и в медицината, и в химията, и в математиката, и в алгебрата, и във всичко. Днеска в какво сме първи? В яденето и пиенето и в суфрите. В какво сме първи? В това да си завиждаме един на друг, да се мразиме и да се ненавиждаме. В какво сме първи? Когато трепят нашите брата мюсюлмани, ние да се обръщаме на другата страна, все едно нищо няма. В какво сме първи? В лицемерието, в двуличието. Илля мен рахим Аллах. Освен онези, над които Аллах се е смилил.
Рецептата е да се върнем към Корана и към сунната на Мухамед ﷺ. Рецептата е да се върнем към исляма. Рецептата е да се върнем към истината. Да приложиме това, което знаеме в нашия живот. Не само да го говориме. Каква е файдата, ако аз знам половината Коран или 50, 100, 200, 300 хадис, само в същото време един аят или два спазвам и само толкова. И 2-3 хадиса спазвам и само толкова. Каква е файдата? Шейтана, Иблис, лянето Аллахи алей, и той знае. Той не знаеше ли кой е Аллах? Той не знаеше ли кой е Творец? Знае по-добре от мен, от вас, от всичките. Ама това знание негово помогна ли му? Не му помогна. Сега тук, ако има една печка и ние виждаме и знаем, че тя гори и отвънка вече е станала червена от това, че много гори, и въпреки това сложиме ръката. Това, че знаеме, ще ни спаси ли ръката от изгаряне? Няма да ни я спаси. По същия начин. Не е достатъчно само да знаеме. Трябва да го приложиме в нашия живот, да го живееме това наше знание, което го имаме. Да се върнем към приложението на исляма. И тогава, може би, отново Аллах ще ни даде възможност да станем водачи в науки и в така нататък. А не да бъдем първи в консумация. Само сме се превърнали в консуматори. В консуматори сме се превърнали. Вижте, един велик сахабин, който сте го чували много пъти, Абдуллах ибн Аббас. И той на 7 години знае с хафъз става. Когато умира Мухамед ﷺ, неговата възраст е 10. Този сахабин с какво прозвище е известен? Терджуман ел Коран. Или ще рече това нещо тълкователя на Корана. Нема аят, който той да не му знае значението, тълкованието, къде е ниспослан, кога е ниспослан, какво означава и така нататък. На колко години е бил, когато умира Мухамед ﷺ? На 10. Кога става хафъз? На 7. Нашите деца днешно време на 7 години, на 10 години, ние ги галиме, все едно са на бебета още. Не знаят сами да се хранят, не знаят да отворят хладилника и фризер. На 7 и на 10 години намаз трябва да знаят. Трябва да се учат на уруч вече. Вижте, вижте друг велик сахаби. Зейд ибн Харис, когато е на 17 годишна възраст, му се повелява армията на мюсюлманите. Да отива начало на армията и да воюва срещу неверниците. На 17 годишна възраст. Ние на нашите младежи днешно време на 17 годишна възраст, те панталоните им падат от кръст. Мъжете, момчетата толкова са се размекнали, Аллах да пази. Мъже. Момчето трябва да е мъж, жената трябва да е жена. Това с разменето на роли и така нататък, това е за други култури, не е за исляма, не е за мюсюлманите. На 17, на 18, на 19 години младежи не знае как да изкара, днеска не знае как да изкара прехраната си. Когато се завърнем към исляма, към истината, към това да бъдем продуктивни, тогава и Аллах ще даде да има благодат и берекет. Вижте друг пример. Мухамед Фатих, султан Фатих, Мухамед. На колко години е бил, когато е превзел Константинопол? Истанбул. На колко години е бил? 21 години е бил. 21 години е бил. 21 години е бил. Ние на 21 години си мислиме, още ги галиме деца. Какви деца? Аз съм мъже. Не ги размеквайте. Учите ги на работа, на труд, на ибадет, на служене към Аллах. Не само с телефона. Бащата и майката работят с телефона. Децата с телефона. Ибадет, работа.
Когато се върнем към това да живеем исляма на практика, тогава ще има благодат и берекет в нашия живот. Тогава Аллах ще ни даде възможност да се върнем отново и да бъдем водачи на останалите хора. А иначе до тогава ще консумираме, други ще ни управляват с дистанционното и така. Затова, скъпи брати и сестри, ибадетът в младежките години има, както виждате, специално значение. Затова трябва да се опитваме да учиме нашите деца, нашите семейства от такава възраст да прибягват към служене и към ибадет на Аллах Азза ва Джалле. Пред нашите младежи има и много предизвикателства. Другата дума за предизвикателство, знаете ли коя е? Опасност. Пред нашите младежи, освен предизвикателства, има много и опасности. Много предизвикателства има. Както тук в нашите географски ширини, така и когато отиват на запад. И едно от тези предизвикателства е, че има заплаха за идентичността на нашата младеж. Какво ще рече това нещо? Освобождаване, в кавички, на младежите от правила, от отговорности, от заповеди, от забрани и насочването им към пълна свобода. До такава степен, която води до свободие. Този младеж, той ще избира какъв да бъде, той ще избира какво да прави, той нямаш право ти да, примерно ако е момче да го обрязваш, нямаш право еди какво си, ага стане на пълнолетен, той сам да реши. За вас това може сега да ви се струва чудно, интересно, но на Запад това се практикува. И има голяма заплаха и предизвикателство за нашите младежи. Също така, отклоняване от същественото към несъществени неща. Вместо на тези млади години човек да се впусне в наука, да чете, да учи, да имаш за цел утре ти да станеш първи в медицина, да имаш за цел утре ти да станеш Ахмед, да стане първи в инженерство, другия в ядрена химия, третия в еди какво си, четвъртия да стане хафъз още на 17 или на 18 години, да наизусти и Бухари, ако щете, и муслим. Имаме ли такива цел? Или задаваме ли такова поведение на мислене на нашите деца? Или се задоволяваме само с нещо минимално? Трябва да поставяме високи цели както за самите нас, така и за нашите деца. От тук трябва да излезе утре бъдещия хафъз, бъдещия мифтия, бъдещия, ако щете, главен мифтия. От тук трябва да излезе утре бъдещия лекар номер 1 на цялата държава, защо не и на Европа. От тия младежи утре трябва да излезне топ инженер, от тия младежи утре да излезне човек, който ще ръководи, ако щете, и държавата. Такива цели нашите младежи трябва да си поставим. Затова трябва да работим. Да бъдем като Абдулах ибн Аббас, или като Зейд ибн Харис, или като Фатих Мухаммед, така нататък. Не да се задоволяваме с нещо минимално. От една страна, нашите младежи няма да пропускат сабах намаз и яция в джамията, от друга страна, през деня няма да пропускат 1 час или 1 минута върху учебниците. Дайте да излезем от това положение, в което се намираме на консуматори, да преминем към изобретатели, да преминем към откриватели, да се върнем към същността.
Но това няма да стане, ако не се върнем към това да практикуваме исляма на практика. Затова, скъпи брати и сестри, нека да от една страна виждаме каква голяма награда има за ибадета през младежките години и от друга страна да наблегнем на нашите семейства, на нашите деца, да се опитаме да бъдем от тези хора, да си поставиме по-високи цели в нашия живот, да не се задоволяваме с това да бъдем обслужващ персонал, да бъдем водачи, да бъдем първенци и в наука, и в изобретение, и в всички тези останали неща, за които до сега говорихме. Но това, пак повтарям, ще стане, ако се завърнем към исляма и започнем да го прилагаме в нашия живот. Прекратиме между нас омразата, прекратиме между нас зависта, прекратиме между нас одулването, клюкарствата, прекратиме между нас празнословието, прекратиме между нас това един на друг да се изяждаме и да си завиждаме и така нататък. И станеме наистина като брате. Това, за което ни приканва исляма и Корана. Иншаллах да бъдем от тези хора, които ще спечелят задоволството на Аллах Азза ва Джалля. И Аллах Теаля ще ни даде книгата с делата ни на съдния на Кайметския ден от дясната ръка и ще ни каже: влезте в дженнета без хисаб, без наказание и без сметка. Иншаллах, Аллах Теаля да напътва нас, нашите деца, нашите семейства на правия път на исляма. Иншаллах, когато си отиваме от дунята, да си отидеме и последните думи да ни са: ешхеду ен ла илаха илlallah ва ешхеду енне Мухаммеден абдуху ва расулу. Иншаллах, Аллах Теаля да ни събере в дженнета с нашите близки, с нашите любими, с нашите приятели, с нашия любим пратеник Мухаммед салаллаху алейхи васелем. В тази нощ отправяме саляту салям на нашия пейгамберин Мухаммед салаллаху алейхи васелем. Отправяме рахмети към нашите близки роднини, които са си отишли от дунята и сме ги вече изпратили към гробищата. Аллах Теаля да се смили над тях, да се смили и над нас, които пък сме останали, и да ни затвърждава сърцата на имана и на правия път. Както знаете, тази вечер е 15-та или Берат Геджеси. В тази насока има един много поучителен хадис, в който се казва, че Аллах Теаля опрощава на всички хора, освен на двама. Този, който съдружава с Аллах, и този, който по някакъв начин се кара и огнетява своя брат. Така че, иншаллах, да не сме ние от тези хора, които съдружават, и да не сме от тези хора, които по някакъв начин се карат със своите братя или ги огнетяват по някакъв начин. Аллах да ни пази от огнетяването на хората и Аллах да ни опрости греховете и да ни въведе в дженнета, иншаллах. Валхамдулиллахи раббил алемин. Ел-Фатиха.